Здравейте YouTube, аз съм Дули, вие сте в канала Дули и Мати и гледате Дай 5. Както знаете, имахме интервю с него, имахме реакция с него, а сега е време да даде своите Дай 5. Така че, вашите аплодисменти за Homeless! Какво става, братчето? Виж всичко е то, брат. Почвайте с... нали знаеш, гледал си го това? Гледал съм. Дай 5 се казва. Искам да ми дадеш 5-те твои песни, брат. Те се сещат така на Прима Виста, дето по някакъв начин са ти повлияли, по някакъв начин са ти останали в тебе, разбираш. БГ песни, мога да е рап, мога да е чалга. Не. Няма ми да е чалга. Мога да е поп, може да е... Какво ти искаш, бе? БГ, бе. Виж, естрада може да е. Какво ти е кеф? Добре. Мислиш и ми казваш? Значи първата песен, която ще ти кажа, е една от песните, заради които въобще се занимавам. Абсурд, колега. Опа! Имаше награди на ММ или на нещо е такова и те го пяха на Батенберг. Бяха направили една огромна зала. Дали бе? Да, и сцена. И гледам как го пеят това, братле, срещу все едно, срещу парламент, все едно и го пееха в задния двор на тия хора. Да. И тогава си казах, бате, значи за тази музика няма граници, смисъл за този стил. Нали? Много ме нахъси това. Много сантиментална песен ми е. Супер реална, нещо, което е след 20 години е, можеш да намериш и от днешните проблеми в тази песен. Малко е, малко е преди 20 години, ама днеска май ги имаме същите. Същото. И днеска важи това. Същото, много силна песен, нема слаб ред в тази песен. Нали? В мене, да, една от вечните български рап класики. Ако мога така да се изразя. Що да не можеш? Мисля, че с ръка на сърцето мога да си го кажа. Също мога да кажа. Така че да, еми това беше Homeless песен номер 1. Продължаваме нататък. Номеро 1. Окей, песен номер 1 беше това. Песен номер 2. Значи песен номер 2 ще направо те хвърлям в тъча с нея. Емил Димитров. Моя страна, моя България. Ария. Сантимента ми за тази песен е учих в 30-то соло. И класата ми беше Асия Балтакова, Мирна Пръхте и много голям човек. Тя ми беше класният ми ръководител, беше учител по музика. И така тя много ми вкара това уважението към самата музика. Музиката трябва да се уважава. Това е нещо, което е... няма език, няма граници. Може да достигне до всякъде, както знаеш и в космоса може да стигне даже. Стигнали сме. Великата Валя Балканска. И тя имаше такъв като кръжок ли да му наръка. Момичета, които пееха народна музика и такива песни. Да. Естрада, български песни хубави. Тая песен... Тогава не си ли помисли, бе, тя проби аз да пее? Или не беше тогава момент? Не. Аз... То не бих... Ей, дебуди, си ли си я пял прямо вкъщи, е така, и си кажеш, бе, мога да пее? Това е велика песен, но... Не бих, бе, да. Не бих я, така, умърсил с моя гаден глас. Ръцете горе! С цялото уважение. Много голяма песен. Окей. Okay. Кара те се чувстваш гор, че си българин. Нали? Да. Еми окей, okay. Това беше песен номер 2. Продължаваме с песен номер 3. Добре, братле, с какво ще ме изненадаш в песен номер 3? Песен номер 3... Значи бих ти разказал голяма част въобще как съм влел в хип-хопа, беше да. Чрез графитите. Това да. Е първият елемент, който нали хванах. Ендо, не знам дали си запознат, но е един от най-големите графити артисти в България. В смисъл, те ги има в библията на графитите. Има една огромна книга, е толкова голяма, която се казва Graffiti World. Да. И това са най-добрите хора от цял свят. Аз мога да се похваля, че Ендо ни прави обложката на албума. Дизайна на обложката на албума на Ръда Макъврто. На албум, така че Ендо още веднъж ти благодаря, Въртел. Ендо, голям. Ендо, отличало не можех да разбера, нали, аз съм много фен на DRS, на старото звучение, въобще с Motan MC, и когато почна да експериментира, така го кажа, отначало не можех да разбера въобще вълната,
Но когато... А, говориш за новия енд, както го речи. Новото енд. Да, да, да. Да, и в момента, в който пусна първи албум, този Хиляди белези, да. Оранжевия, с да. Мухаил. О, да, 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 да. И като влезна вече Хиляди. Като всички останали имахме някакви очаквания от енд, добре, това не бяха тия, нали, да влезна в това. И ми то е някой път странно, защото комфортна зона. Свикнал си с едно нещо и когато той излезна различно и с такъв... А той експериментира толкова много години. Да напомним от кога Ендо всъщност прави музика. Знаеш коя е първата група на Ендо? Амнистия. Амнистия, ние се наричаме и чолото на игрището, обичаме, печени сме. Ха, това го знаем. Да. Знаеш кой е бил друг в Амнистия, брато? В Амнистия е бил с Ендо, е бил и... Енчева, братле. Да, от Румънеца и Енчев. А, ти знаеш. Един артист, примерно около 20-25 години прави еднаква музика. Да. Нали, готино ще е за... Определен тип. Да, за Die Hard феновете. Да, за тия 200 човека, примерно, и те ще си чакат само това. Да, но красивото според мен е, когато виж, че се променя. Що музиката се променя, значи и човека се променя, има някакъв прогрес, умствен, ментален. И това е много готино. Да. Виж, дори бих дал за пример Eminem, примерно. Да. И на Eminem не му ги схванах нещата. Аз Eminem си го слушам, нали, от The Real Slim Shady, тия старите. Да. И като влезнаха тия нещата с Сириана, Амриана, аз не можах да го схвана от начало. Да, за Ендо. Ендо, какво правим? Когато пусни Хиляди белези, пусни Арена Бас с втората част там от Гота, Мухаил. Думите пиша на сметка за ток, така ще не ми обясняе за твоя хип-хоп. Идеята на рапа не ма занимаеш, защото аз съм вокал. Дам си живота за това, освен за трева, освен това. Не ми говори и се, но не съм играл, винаги за това знаеш, минае. Още от миналия век, драга къпи, не знаеш твое. Няма да живее 100 години, ама как да го дам, брат, къд си е мое. Пукам гуми, викам кат, плюери ми като банкомат. Като имам лайф, става пълен край от най-отпред, чакто най-отзад. Ти не си шеф, не? 7 ти на културата, брат, най-голям кет. Да не разделяме лайното, трюкнало е това кене. Мухам за лед, за мен. Ми, аз мисля, че те разбрах много добре. Това беше песен номер 3 на Homeless. Продължаваме нататък в песен номер... Преди да продължим нататък, само да ги образувам младежите. Аз не питам Google, питам Матя. Мислите си, че са трима от Амнистия, защото сте казали DRS, Енчев и Сенсей. Ама DRS са двама. Ендо и Митака. Да, Сенсей. И третия. И четвъртия. И четвъртия кой? Енчев. Разбрахте ли? Амнистия са 4, сега някой ги помни, нали? Ама айде, добре. Важното тук е Ендо. Кога е почнал, че го има още от касетките и тук си го каза. Показахме го, така че продължаваме нататък с песен номер 4 на Homeless. Така, песен номер 4, какво ще? Няма как да не споменем Снайпер, защото и това е... Това е нещо, което е оставило голямо следа в мене. Въобще, нали, целият бив, когато беше R&B Снайпер. Да, да, да. Мали! East West, то си беше такова, има го и в България. Аз ти разказах преди малко, обаче и на вас да ви кажа, ако е излезнал епизод, гледайте, защото Ванко е много на гости при Тото и разказа всичко. Разказах му малко за какво е стана въпрос, но ако не сте гледали епизода, или го очаквайте, или направо отидете да го гледате. Да разберете истината. Викахме Спенс, каза някакви неща, викахме Станчо, каза някакви неща, обаче дойде Ванко и каза, какво е станало. Така че, окей, какво правим? Хип-хоп шита на мода, бе, човек. Риве, сега е хип-хоп шита на мода, сега е хип-хоп шита на мода. Ще решиш кога да сляза от сцената, че аз долу мога да те смажа с тъпата. Римата ми баш ще те намери. Рапър със затъкла среща ми се чумери, верно. Изглеждаш през океански, ама не ги реш. Не, биде си, бифа си продължава тук, да. Брадеш ли мене гости в моята страна? Тук ще видите на куп чудесата на света. По нашите земи е всеки е по-по-най. Всеки е по-по-най. Точно своя край. Големи звезди. И харчи техните пари. Сега е хип или хоп, шита на мода. Сега е хип, хоп, шита на мода. Сега е хип или хоп, шита на мода. Сега е хип, хоп, шита на мода. Сега е хип или хоп, шита на мода. Но ма кефи между другото, Андре, как влиза такова? Сега е хип или хоп, шита на мода. Брутална песен. Много яка. Що не? Що е каза не? Просто трябваше да спомена и Снайпер по някакъв начин, защото това е наистина... Защото е част от... Част от нещото, част въобще от причината да се занимавам. Кажи ми къде и по кое време
си решил, че вече е време да се занимаваш? Всичко ми започна с фристайли. Имах един приятел, най-добрият ми приятел от детството, който той беше почнал така преди мене. Ние бяхме в хип-хоп среди и ходихме, нали ти казвам, по графити фестове. Да, те се организираха на НДК и там каниха такъв тип рапъри. И там просто се докосна до тази музика. И в тълпата с големите, и нали усещам, да, дигнете си ръцете, когато кажа, вие кажете и такова. И ти си така е. И да, и просто... И се пускай ти там горе. И моят приятел вече беше писнал, почнал да пише някакви римички. Да. Чуй какво съм написал с нощи, аз почнах и аз да пиша, чуй аз какво съм написал. Ево. И така се почна. И всека вечер, защото се събирахме в Лозенец, да, живее в зоната, и там са приемал няколко километра. И се прибирахме пеша. Там, 3-4 километра през НДК и през цялото време фристайли си правим такива идиоти, нали, за какво се е случило през деня, някакви тъпоти. И почна да се дига скила, нали, нови думи намираш, нови фигури. И така. А за дигнеш скила, примерно, четеш ли нещо, братле? Примерно, почваш да четеш някакви книги, за да мога да достигаш до тези думи или как за да достигаш до това, примерно? Да, въобще, ако искаш да имаш, нали, голям набор от думи, трябва да почетеш малко повече. Деца, четете книжки. Минимум 2-3 вагончета трябва да сте прочели. Не мога си мислиш, якото е, че ти го каза, не мога си помислиш, че ще правиш фристайли и ще такова, ще просто трябва да пушиш и да пиеш бира и ще си най-добре. Не, трябва да има някаква подготовка. Не, като цяло трябва да имаш, според мен, и за фристайла, за да е готино да става, нали, на момента, трябва да имаш доста богата обща култура. Смисъл. Някакъв багаж. Да се интересуваш от някакви неща, от ежедневието, нали, какво е в момента. Да. Защото ако сега правим фристайл в този момент, ако ти кажа нещо, което се е случило днеска, то ще има най-голям импакт. Ще прави фристайл, хомен си или няма да направиш? Ще разберете малко по-късно. А това беше песен номер 4. Продължаваме към последната песен номер 5. Една ти остана. Една ти остана, не знам какво ще кажеш. Няма как, ще ви кажа една велика хип-хоп класика. Три си дъщерята, Дули и Томата, Лесай! Защото съм различен, 45 калибър автоматичен, т.е. на много хора съм антипатичен. Кумбиец и мъглата, воен от запада. Това беше, брат, това беше, за мен това беше победата на снайпер, не че Спенс не правеше яките работи, но за мен това беше победата на снайпер, победата на София срещу... Хубавата музика. Победата на София срещу Варна. Или как бяха? Изтока срещу Запад? Изтока срещу Запад. Победата на Запада, защото войни от Запад, брат. Брутална песен. Да, пускам. Като бях малък, се чуваше от всички коли. Нали? От всички коли. Това и Forgot About Dress с надути бата. Това ми е детски спомен. Да. Откъде ми е някоя BMW 3-ка избръмчало с басовете на Макси. Само ето това. Гесо, какво че още, бе, брат? Баса? Баварица? Бенджамин и чиста проба, умбиец има дата, аз съм пак в играта. Никъника ни мразя, всички в краката ни ще лазят никьо. Всички електронни фенове ще отбереш, но отива да се ебат по светлана да мреша. Време се пета от своя дом, www.sevgazer.com. Скри си дъщерята, от кубиец е мъглата, лесай, ей, ей. Защото съм различен, 45 калибър автоматичен. Хора съм антипатичен. Дарата купица има хора, ой, стой. Защото съм разпочен, че ти ръса и пети калибър автоматичен. Имаме и танцови умения, бе. Ние сме като нощчета Викторинокс. Мултифункционални. Оу, направо се разтопках в тази песен, бата. Yes, това е... Ай, защото съм различен, тя е вечна. Тя е от тия вечните, бе. Добре, че малко на Вирко. На Вирко е тега. Чай го покажа, бе. Вирко и той е бил тога. Вирко е печага. Естествено, че е печага. Това бяха 5-те песни на Homeless. За които се сетих в момента, ние че знам повече. Е, това е къмбек, камън и Сваровски в шибания бъбрек. Един маджун дава ми такъв тек, дет не са виждали даже хората в пръв век. А не! Голяма риба сом съм, 100 кила тон съм, един на милион съм, имаме пудра, ама не Джонсън. Биги, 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 can't you see? Загряваш бавно като Pentium си. Не знаеш кой съм ли, не ме дават по MTV. Слушай са, не ме гледай, че напуша съм. Аз съм уличен пес, който търси коте, което да обича кученца. Послушен съм, обучен съм, честно, слушай са. Моряк търсещ сушата, смисъл изгубен съм, не знам дали е от ревичката, защо към Сочи, Сочи стрелкичката. Това ли е макса на томичката? Споко,
Това е само главичката. Това е като батали на истина. Казва, че победата ми е писана. Енергията от Прищина, САЩ има трагедия като в Прищина, свинщина. Всеки ден дармадан, в квартала съм като в Амстердам. Видели обаче Астраман, бягам като он е от Азкабан. И са за всички млади тарикати, абонирайте се веднага за канала на Дули и Мати. Баткови хомлес, зона БП, живоете си живота, ноу стрес. Ето това беше един куплет. Ей, пичаги, това беше Хомлиса, това беше Дай 5, гледайте и другите предания и се абонирайте за канала и следете Хомлиса навсякъде. Всекъде. Показа го, генгста шит.